Малцина са късметлиите, които още като деца знаят какво искат да правят в живота си и след това преследват този път, тази кариера, работа, мечта. За повечето от нас този въпрос се появява постоянно. Появява се още в училище, после в университета, може и дори след първата ни работа още да усещаме тази празнота и да не сме намерили това, за което сме родени, какво е нашето призвание и какво искаме да правим. И това нещо е супер нормално и днес ще говорим за това и ще ти дам няколко супер практични неща, които на мен са ми помогнали. Здрасти, аз съм Христо, сторителър и много практичен философ. Вече повече от 6 години правя контент в YouTube. 4 години имам опит като full-time фриленсър и основател на бутикова агенция за social media маркетинг и видеопродукция. В момента съм в студиото, в което правя моя подкаст Креативен живот, който има над 50 епизода и още куп други неща. Много ми е приятно да се видим, ако се виждаме за пръв път. Ако вече си бил тук, значи знаеш тия неща. Благодаря ти, че се върнал отново. След предният влог, който направихте, като имах малко пауза от влоговете, осъзнах, че наистина минаха 6 години и осъзнах колко много се кефа на нещата, които правя и че по някакъв начин съм открил моето призвание. И затова реших да направя това видео, в което споделям няколко практични и ценни съвета, които на мен ми помогнаха да открия това и да го превърна, да превърна мечтата си в реалност. Затова сега ще ги споделя и с теб. Ако гледаш това видео по-рано от 12 септември 2023, да знаеш, че ще водя един безплатен семинар на тема как се прави подкаст и защо да го направим. И ако ти е интересно, можеш да се запишеш. Той е организиран от Softuni Digital, на които много благодаря, че сетиха за мен и ме поканиха. Има линк в описанието. Да започнем като адресираме едно от най-големите недоразумения според мен при хората. И то е, че човек ще работи с страст и желание, ако работи това нещо, което е за него и му приляга. Има доста добър фундамент в това нещо, но истината е, че страстта и желанието не са първи. Първа е работата, после идва страстта и желанието. Човек започва да прави нещо, каквото и да е. Има ентусиазъм. Сблъсква се с проблем. Ентусиазмът му започва да спада. Тогава или се отказва, или продължава въпреки трудността. След време ентусиазът му започва да се повишава, вижда резултати, придобива някакви умения. След това процесът продължава нагоре-надолу, нагоре-надолу. Но тук е момента, в който се появява страстта. Страстта не идва първа. Първо влизаме в материята, почваме да разбираме нещата и тогава идва страстта. Няма как да сме запалени в нещо, което въобще още не разбираме. Причините да изберем да правим това нещо са най-различни. Обикновено то е просто любопитство. Ако следваме любопитството си, най-вероятно ще разберем какво е за нас. И ако сме откровени със себе си, не се залъгваме и не избираме неща, които другите очакват от нас или защото някой друг ги прави. Дори да е така, ако сме откровени с себе си, ще знаем дали е за нас или не. Все пак, понякога интуицията и любопитството ни не ни говорят нищо. Затова на мен ми помогнаха няколко много добри въпроса, които съм си задавал и продължавам да се задавам. И сега ще ги споделя с вас. Първият въпрос, който да зададем на себе си е: какво обичах да правя като дете? Какво вълнуваше интереса ми тогава? На мен този въпрос много ми помогна и всъщност първите видеа, които съм качил в YouTube, са точно благодарение на този въпрос и оттам просто започна и тръгна всичко. Може би затова едно от най-гледаните видеа е на тема каране на колело, всъщност. Защото ми е интерес и за мен отговора би бил нещо от типа на обичах да карам колело, обичах да не само да съм с приятели, обичах да забавлявам приятелите си, да ги разсмивам, да съм креативен по различен начин. Обичах да създавам неща още в пети клас. Почнах да пиша някакви стихчета и така нататък по задание на учителката си. Разбира се, обичах да се движа, но обичах да пиша домашни, освен ако не са по математика, което е странно. И още много, много други неща. Но винаги обичах гласа ми да се чува и ето ме днес. Много странно. Вторият въпрос, който отново знам от книгите на Тим Ферис, мисля, че от Tools of Titans беше, но както и да е, знаете, че съм фен. Много е добър и то е: за какво харча пари без много-много да го мисля, без да се притеснявам, за какво въобще не се стискам, без значение дали съм стиснат или не стиснат като човек, нали? За мен отговора пак е лесен. Един от последните пъти, в които похарчих повече пари без да го мисля и съвсем не беше времето да харча повече пари точно тогава, е да купя оборудване за този подкаст, да наема студио, да го ремонтираме, да взема тия микрофони и всичко, което ми трябва. Така че винаги когато става въпрос за създаване, за творчески процеси, за нещата, които върша, не го мисля. Преди да ви кажа следващия въпрос, който между другото е изключително важен,
Искам да поясня, че е много важно, когато отговаряме на всеки един от тези въпроси, да сме напълно откровени със себе си. Няма никой друг в стаята, човек. Никой не те слуша, никой не ти чува мислите. Не се залъгвай. Най-лесният човек да залъжеш си ти самия. Казвам го от опит, много пъти съм се заблуждавал. Така че много е важно да сме откровени със себе си. Особено при втори и трети въпрос. И третият въпрос е: какво ще правя утре, ако парите нямат значение? Ако имам 10 милиона в банковата сметка, ако не трябва да работя и да правя нещата, които правя, за да изкарвам пари по някакъв начин или парите да са цел? За мен отговора пак би бил сравнително лесен и то е, че най-вероятно ще стана и освен, разбира се, да купя екскурсии и подаръци на хората, които обичам, да се грижа за близките си, със сигурност ще правя пак видеа. Ей, като днес това видео със сигурност не го правя за пари. Разбира се, може в бъдеще да има монетарна цел, каналът е монетизиран, но със сигурност ще правя тези видеа, ще разказвам истории, ще се движа, ще спортувам всяки спортове, ще наема инструктори, треньори и всичко, ще обикалям света и ще снимам, ще режисирам някакви неща, ще създам екип, ще обединя цял екип и ще направя брутален кратък филм или дълъг филм или клип или сета и ще създам този екип и бизнес не с цел да прави пари, а да създава стойност и да променя нещата. Това е за мен отговора и не ви отговарям, за да покажа нещо, да се покажа или каквото и да е, но просто за да дам пример и се надявам да е полезно на някой, наистина. И след тия три въпроса трябва да добавя още две много важни неща. Първото е, че единственото сигурно нещо на света е промяната. Повечето хора не следват страстта си и не правят това, което искат, защото ги е страх да се променят. С годините това става все по-трудно. Предполагам, че този клип го гледат повече по-млади хора. Гарантирам ви, че с годините става по-трудно. Макар, че аз съм на 30, но все пак знам, че след става се по-трудно. Второто нещо, което масово спира хората да се занимават и да изследват нещата, които са им любопитни до момента, в който те ще се превърнат в тяхна страст, това е, че не са окей да не им се получава достатъчно дълго време, за да стигнат до момента, в който им се получава. Защото няма как в началото нещата да стават. Първите пъти, в които ползвах камера, беше отвратително, беше ужасно. Не знаех какво да я правя. Сега мога да я ползвам. Не съм най-добрият оператор, но нещата най-накрая почнаха да се получават толкова добре, колкото си ги представях в началото. И още повече, че на мен ми порасна съзнанието и осъзнах, че сам не става и ми трябва екип и почнах да работя с екипи да става още по-добре. И всъщност следващото нещо, което ще ви покажа, което съм направил, знам, че е едно от най-яките неща и то е да режисирам музикален видеоклип, на който му е интересно как стана процеса да пише, за да знам дали има смисъл да споделям по-детайлно видео. Но ще ви покажа сега някои неща. Режисирах новия клип на Роби, който излиза съвсем скоро. Моят приятел Венци го снима и имахме много професионален осветител, Александър се казва, Сашо, който разцепи мрака. Този екип и още други хора, които ни помогнаха с Production Assistance, с локации и с това да са статисти, просто създадохме нещо уникално. Но аз нямаше да го направя, ако не бях окей с факта достатъчно дълго време да не ми се получава. И да продължавам да съм окей с факта, че някои неща не стават толкова яки, колкото ги искам. И да знам, че ако продължавам да правя неща, те ще стават по-добри тия неща. Така че наистина не го казвам да се похваля, а за да дам реален пример. И аз не съм от хората, които ще коучват и не знам си какво, а просто споделям нещата, които правя, моя опит. Защото съм разбрал, че моето призвание е да създавам, да споделям и да вдъхновявам хората да се развиват, защото аз обичам да се развивам и да бъда по-добър. Ми харесва много, когато и някой друг около мен го прави за себе си. Така че затова съм тук и затова продължавам да съм тук. И много ми харесва и ще продължавам. Благодаря, че остана до тук и изгледа това видео. Надявам се да си взел нещо. Ако си взел, препоръчвам ти да разгледаш други видеа в канала, да послушаш някой подкаст епизод и най-вече, ако намираш стойност, да споделиш с твой приятел, на който мислиш, че ще му помогне, на лично съобщение, публично, както решиш. Просто покажи малко любов за
алгоритмите. Благодаря ти, жесток си, чао!